като видях тази голяма опашка 18 ноември 23-та година, си спомних за този лав от времето на социализма. Какво са пуснали тук, да чакаме? Най-вероятно са пуснали цирк. Пред нас е цирка Жюл Верн. Ето го като информация. За мен това е доста близко място, познато, тъй като ето тук отляво на този паркинг обикновено си оставям колата, когато има място, естествено.